Отвъд черупката на земното, от сърцевината на любовта, от яйцето полита волна птица, любовта свободна като вечност и непресъхваща до край, до безконечност. Най-хубавият спомен от човешката душа – човечност. Затова небесата се състезават по дарби и доброта, понеже са натрупали от земното добро и цветята му са станали небесни. Великден, дъжд като младост и свежест, строяща от всякъде. А аз, сгушена в пазвите на земята, сякаш валят благодатни цветя. Дъждът е вяра, земята под краката ми надежда, а небето любов, като път на светлината. Когато целувам и прегръщам някой, ангелите в небето пеят, спокойни и усмихнати, отвъд ще пренесем мечтите си, утеха, сила и мелодии небесни трептят в съзвучие, и твоята душа е песен. Ръцете – музика омайна, духът жадуващ вечно лято, а обичта ти – сладка тайна, гласът ти като волна песен се носи над горите и полята. Танцът на екстазът ти – танго на тяло и душа. Сърцето птица, която ден и нощ лети и свива своите гнезда в дух свободен, и няма дом, а пристан и е свободата. В душата ми се изкачваш като огън, балсам на мирта, освещаващ затворена плътта, сякаш свободата на душата, политнала над земните окови, като преляла от съдовете светлина. Първо можеш да накараш очи да се разлистят като роза, след това сърцето да попие аромат, после ръцете, после думите и тишината, като свещен отрязък от небето, а накрая и светът. И ако го видиш като разтворен лотос и опазиш снежно бялото на цветовете, при теб ще дойде блажената любов и няма да усетиш вкуса на смърт. Световете ще зазвънят в теб като кристалчета на цвете. Духът отправя
зов към дух, душата към душа. Кое да избера в себе си, когато се ражда вечната любов? Сърцата ни за миг замлъкват пред чудото. Тишината се усмихва, прохладен пристан след бури, и теча като тази река, и нозете ми, и сърцето, и ума ми, сякаш без път и посока, но истински влюбена и сигурна в чудото. Любов ще ме преобрази и ще ме върне у дома. Ако светът е бездни от светлина, слънца и птици, къде е злото? Просветление. Когато човек усети полъхът на свобода, се врязва в душата му волното чувство и не може да се върне назад. Сякаш след изгреви вечни и птици, и гълъби кацнали върху ръцете, да се върне при тъмните сенки на нощта. Когато прогледнеш и видиш безкрая, всичко става любов и през тебе животът прозира до другия край на Вселената, като вечен живот. Тишината е копнеш да разбереш. Свободата търси смело сърце, носите по слънчевият лъч, в който изгаря всичко старо, изобилие на извори. Дали душите знаят какво е пълна свобода? И самото тяло да е музика, и любовта да разгръща себе си без ограничения. Листа, паднали във водата, толкова чисти и живи, калинки кацат на челото ми, напомнят ми за дома, колко ранни цветове, а на мен ми се живее младост. Светулки ме водят в мрака и се скриват под камъка, за да не ги видя. Гости от отвъдното блестят по цялата градина в тъмнината, а звездите над главата ми, като огромни слънца, толкова сигурна и смела и без страх, вярваща в живота и че любовта е на следващият ъгъл, трябва само ръцете да протегна. Рекичката в гората прегръща тишина, аромати на дюли и череши надничат през прозореца и непрестанно ме мамят. Какво е човекът и кога е щастлив? Дали като самотен остров във времето или като природа, целунала цялото в безвремие?